Ами ако една от най-опасните войни на нашето време не е започнала днес, а преди хиляди години, ами ако събитията, които наблюдаваме в Близкия изток, следват идеи, записани в древни текстове, много преди съвременната политика да съществува, днес може да се зададе един въпрос. Дали историята и вярата започват да се преплитат с геополитиката? В Стария завет се описва обещание. Земя дадена на древния народ Израил. Територия, която според различни тълкования се простира между река Нил и река Ефрат. Текстове, писани преди хилядолетия, разказват за завоюване, конфликти и божествено предназначение. Дълго време тези истории са били разглеждани единствено като религиозно наследство, но днес започва да се виждат паралели между древните разкази и съвременните събития. След създаването на държавата Израел през 1948 година, регионът почти непрекъснато остава зона на напрежение. Войни, мирни споразумения, нови конфликти. Историята на Близкия изток се превръща в поредица от кризи, които рядко намират окончателно решение. През последните години обаче ескалацията започва да придобива нов мащаб. Военни операции, удари извън традиционните зони на конфликт и нарастващо напрежение между регионални сили показват, че балансът в региона става все по-крехък. Именно тук историята става по-сложна. Когато древните описания се поставят върху съвременната карта на Близкия изток, се появява любопитно съвпадение. Региони, споменавани в религиозни текстове, съвпадат с територии, които днес са център на политически и военни конфликти. Дали това е случайност? Или реалността може да се интерпретира през призмата на древни вярвания? Историята показва, че когато политиката се свърже с свещени идеи, компромисът става много по-труден. Все повече анализатори предупреждават, че конфликтът в региона вече не е само териториален. Той постепенно придобива идеологическо и цивилизационно измерение. А когато една война започне да се възприема като историческа или дори свещена мисия, тя става почти невъзможна за спиране. Но нито един конфликт в Близкия изток не може да бъде разбран без още един ключов фактор. Този ключов фактор се нарича Съединени Американски щати. За да разберем реалната динамика на региона, трябва да разгледаме ролята на Съединените щати, дългогодишен стратегически съюзник на Израел и основен фактор в регионалната сигурност. Поне така твърдят от САЩ. Американската подкрепа включва военна помощ, дипломатическо влияние и участие в изграждането на баланса на силите в Близкия изток. Отново твърдение на САЩ. За Вашингтон регионът има стратегическо значение, свързано с енергийни маршрути, глобална търговия и уж международна стабилност. Критиците твърдят, че тази подкрепа усилва напрежението. Поддръжниците смятат, че тя предотвратява още по-големи конфликти. Истината вероятно се намира между тези две позиции. Но когато стратегически интереси се преплетат с религиозни убеждения, ситуацията придобива съвсем различно измерение. Какво представлява това религиозно измерение? В Близкия изток се срещат трите големи монотеистични религии – юдеизъм, християнство и ислям. Споделят едни и същи свещени пространства, но често различни исторически интерпретации. Затова всеки конфликт в региона лесно може да бъде възприет не само като политически, а като цивилизационен сблъсък. А подобно възприятие има и последствия далеч извън самия регион.
Последствията ще бъдат най-вече за европейския континент. Европа е тясно свързана с Близкия изток. Исторически, културно и демографски. Ескалация в региона неизбежно оказва влияние чрез миграция, икономически сътресения и политическо напрежение. Историята вече е показала как регионални конфликти могат да предизвикат глобални последици. И затова въпросът вече не е само какво се случва там, а как може да засегне целия свят. Най-голямата опасност възниква, когато хората започнат да вярват, че историята е предопределена. Защото ако една война се възприема като неизбежна, тогава усилията за мир губят своята сила. Дали днес наблюдаваме просто поредния геополитически конфликт или момент, в който древни идеи отново влияят върху съвременните решения? Истинският отговор може би още не е ясен, но един въпрос остава – война или пророчество? Напишете в коментарите вашето мнение. Религията влияе ли върху съвременната политика? Ако това видео ви е било полезно и ви е накарало да се замислите по-дълбоко върху събитията, които се случват в Близкия изток, може да го харесате и да го споделяте, както и да се абонирате за канала. Нуждата от разум е повече от задължителна.